Здравейте, драги зрители! Връщаме се обратно на терените в Свети Влас за следващата среща от 8 на финалите на Шампионска лига 2024 година. Отборите на Терра Трак Велико Търново и АФК Диана Бат София ще премерят сили за място на четвъртфиналите. Поздравяват се двата отбора под съпровода на музиката на химна на Шампионска лига. Страхотна битка се очертава тук. Снимка на капитаните и съдиите. Всичко е готово тази среща да започне. И на първите отборите се поздравяват. Жребий за поле и топка ще последва. Тук капитанът Терра Трак печели и избира полето. Смяна на полетата. Мога да премина към съставите, нека ви ги представя. От, за домакините от Терра Трак Велико Търново. Малата фаза, съперника на малки страсти в турнира ще бъде ясен всеки момент. А това е победител от добоя Терра Трак Диана Бат. Победител от този матч ще играе малки страсти. Двукратните шампиони. Марк София на ще играе България. Срещу победител от Лефинс и Фрешхут. Номер 92 за тях ще бъде Венцислав Димитров. Фанелка с номер 22 пък е облякал Димитър Пантев. Номер 1 Иван Христов. Номер 30 Ивайло Тодоров. Номер 13 Любомир Петров. 11 Явор Генчев. Български национален състезател е той. Николай Андреев с номер 17. 28 небезизвестният Спас Милушев, също национален състезател на нашата родина. Номер 10 Мартин Иванов. 19 Денис Мартинов. Номер 4 Красимир Гавазов. Номер 7 Любомир Генчев, също национален състезател на нашата страна и син на известният футболист Бончо Генчев. Номер 9 Илян Димитров. Номер 8 Тихомир Кънев. 21 на върха на атаката Добрин Петров. Тренер на отбора от Велико Търново е Тихомир Тодоров. Агов удар тук за домакините от Терра Трак. Връщат те на своя вратар. Разиграват. Миналогодишни шампиони. И аз мога да използвам това, тази пауза, за да изборя съставите на състава на Диана Бат от София. 92 Мартин Минев. 71 Николай Миланов. 73 номер е Константин Кафтанов. Номер 5 Христов Велев. 11 Илия Джоков. Номер 8 Николай Попов. Номер 2 Мартин Соколчев. 15 Петър Христов. 16 Кристиан Каланкандзе. 36 Николай Атанасов. 77 Георги Ангелов. Треньор на съставът от София е Николай Миланов. Пожелаваме си, нека ферплеят наделе и по-добрият победи. Коце Кафтанов сега владее за Диана Бат. Топката напуска очертанията в странично хвърляне от крака на националния ни състезател Ивайло Тодоров. Там същият отбива от наказателното поле топката в странично хвърляне. Изсипана топка към Коце Кафтанов. Той не успява да оцели достатъчно добре. Спас Милушев с топката. Намира той Ивайло Тодоров. И топката е в краката на вратаря на Терра Трак. Пантев.
Там Спас Милушев греши паса. Страничо хвърляне в полза на търновският грант. Денис Мартинов ще изпълнява. Ивало Тодоров иска топката и получава. На центъра е той. Там загърва кълбото Добрин Петров и отбита топка от защитата на Диана Бат. Спас Милушев напредва. Индивидуално. Избира да играе той. Удар на Спас Милушев. И вратарят спасява. Мартин Минев е на мястото си. Ъглов удар в полза на Тератрак Велико Търново. Ъглов удар номер 2. Петорна смяна. Удар от въздуха и там в атакуващ план Тишо Кънев е извършил нарушение. Лесно можем да различаваме двата състава за домакините от Тератрак. Те са с зелени фланелки и черни къси гащета. Символичните гости от Диана Бат София пък са с черно-бели фланелки и изцяло черни къси спортни гащи. Сипа на топка, Тишо Кънев стига пред нея и подава на своят съотборник в дефанзивния вал. Сега пък Явор Генчев е с топката. Коце Кафтанов срещу него. Пантев. Има удара, има силен удар. Вратаря на Тератрак. Прави го той, стреля към вратата. Но Мартин Минев блокира. Отново ъглов удар в полза на Тератрак Велико Търново. Тук ще видим заучено положение от техният Арсенал. На първа града бе отправена топката. Там Любо Генчев се засуети и греши паса. Нарушение е извършил именно той. Сега. Николай Попов връща на към Минев. Какъв пас на вратаря Минев и това е гол за номер 36 от отбора на Диана Бат. Николай Атанасов се превръща в герой за своите и открива резултата в полза на Диана Бат. Какво попадение за Николай Атанасов? Генчев. Кънев греши. Удар от центъра, право в ръцете на Пантев. Мартин Иванов владее. Генчев. Там топката преминава успоредно към вратата. Ударът беше на брат му, Любо Генчев. Странично хвърляне. Ще изпълни футболистът с номер 10. Генчев. Голмайсторът тук на Диана Бат изчиства в странично хвърляне. Атанасов е на място си. Топката е върната към Пантев. Николай Андреев задържа. И топката му бе отнета. Ще видим сега, дами и господа. Генчев. Към своя брат Явор Генчев. Силно изчистена топка от Илия Джоков.
Едно! Явор Генчев посочва къде да се открие вратаря Пантев. Умеят да играят със своя страж. Футболистите от Велико Търново. Той е толкова опасен, колкото и техните нападатели. Удар в крака на Николай Атанасов и странично фърлене за Тера Трак Велико Търново. Петорна смяна отново следва за зелените от Търново. Широка скамейка притежават те, поддържат се свежи през цялото време от мача. Ивайло, Елян Димитров, капитана на отбора, странично хвърляне. Тук Добрин Петров е извършил нарушение в атакуващ план. Вратарят на символичните гости Минев ще подновява играта. Той е в предни позиции към Коце Кафтанов, но топката не стига до него. Добрин Петров. Сега Ивайло. Отново Тодоров. Добрин Петров. Странично хвърляне ще бъде изпълнено от Ивайло Тодоров в полза на Тера Трак. Отново топката се зова в неговите крака и кълбото напуска очертанията на игралното поле от кракът на Коце Кафтанов. Ъглов удар в полза на Тера Трак. Ивайло Тодоров за топката. Удар на Явор Генчев. Коце Кафтанов пробва да изненада Пантев от своята половина, но ударът му беше твърде слаб. Явор Генчев към Ивайло Тодоров. Удар на Ивайло Тодоров и пресечена топка. Много добре стоят в дефанзивен план. Коце Кафтанов тук бе фаулиран, но получава авантаж. Явор Генчев втори път. Удар на Николай Атанасов бе блокиран. Добър авантаж на двамата съди. Кое Генчев? Добрин Петров удар. Блокиран от защитник на АФК Диана Бат София. Сега Елян Димитров изсипва топката в наказателното поле. Разбъркване и тя се озовава в краката на Ивайло Тодоров. Вратарят Пантев чисти в странично хвърляне. Футболистът с номер 8 е на земята от Диана Бат. Дано не е получил контузия Николай Попов. Ще продължи играта той. Номер 77 изпълнява към своя вратар. Попов с топка в крака. Там Атанасов бе фаулиран. От Ивайло Тодоров. Топката е на центъра. Николай Попов ще изпълнява. Към Минев. Минев силно напред. Право в ръцете на своя колега Пантев. Генчев към Добрин Петров. На съседният терен пък се играе другият осмина финал от елиминационната фаза на Шампионска лига 2024 година между отборите на Левин София и Фреш Фрус Стара Загора. Тук старозагорци повеждат с 1-0. Сега Николай Андреев към Явор Генчев.
Тишо Канев. Дълга топка тук за Явор Генчев и ще бъде изпълнен удар от вратата. Коце Кафтанов получава в центъра. Фаулиран е тук той. От футболист на Тератрак в центъра. Да, но няма нужда от лекарска намеса. Коце Кафтанов. Николай Андреев извърши нарушението. Дава знак, че в кондиция Коце Кафтанов и стреля към вратата. Тук Пантев с плонж отбива топката в ъгов удар. Много добра игра на Димитър Пантев за Тератрак. Ъгов удар сега ще последва на задна града към Коце Кафтанов. Силно и топката напуска ограждението на терените в Свети Влас. Удар от вратата. Пантев към Генчев. Пантев преминава през центъра. Задържа. Удар. И неговия колега блокира. Генчев връща топката в притежание на зелените от Търново. Сега пък Николай Андреев към Любо Генчев. Много класен футболист е Любо Генчев. Пантев. Удара на Любо Генчев. Блокиран той от Попов. Пантев странично хвърляне към Явор Генчев. Пантев вече е близо до вратата на противника и тук бе фаулиран той. Иска доктор вратарят на зелените от Търново. Но не е нищо сериозно. Засегнал е коляното футболиста с номер 8. Николай Попов от отбора на Афакадиана Бат. Ще се наложи резервния вратар на Тератрак да влиза в игра. Неговото име е Иван Христов. Лошо, лошо. Не трябва да виждаме такива моменти по терените. Седнайсет минути са изминали от редовното време на първата част между двата гранда. Резултатът е 0-1 в полза на Диана Бат. Напуска терена Куцукайки вратарят Пантев. На негово място под рамката за Тератрак е Иван Христов. Любо Генчев е за топката. Топовен шут има той. Той ще търси подаване към своя брат в центъра на терена или ще стреля директно. Двама на стената. Сигнала е даден. Да, той намира брат си. Удар на Явор Генчев. Топката е отбита в ъгов удар. Петорна смяна за Тератрак, Велико Търново. Сенчо хвърляне, Ивайло Тодоров. Отново той и топката напуска очертанията в ъгов удар от Георги Ангелов. Какъв удар тук на капитанът на Тератрак, но вратарят е на мястото си.
блестяща намеса до момента на Мартин Минев. Под рамката на вратата. Стопката е Денис Мартинов. Коце Кафтанов срещу него. Иван Христов. Явор Генчев. Явор Генчев удари, Минев парира. Лови спокойно, изправя се и подновява играта с ръце към Коце Кафтанов. Много е бърз той, но дълга топка за него. Играта е подновена. И Вайло Тодоров с нея в крака. Мартинов задържа. Към Явор Генчев. Добрин Петров. Дали ще се обърне той? Тук капитана Илян Димитров бе блокиран. Ивайло Тодоров към своя вратар Иван Христов. Ивайло Тодоров получава. Излязал е Христов. Удар на Христов и ъглов удар. Топката е написал чертанията от ръкавицата на Мартин Минев. Ъглов удар за топката Илян Димитров. Удар на Явор Генчев. Разбъркване в наказателното и Коце Кафтанов поема атаката на Диана Бат. Нарушение е извършил Явор Генчев. Силно извига Коце Кафтанов, да, но всичко е наред с неговото здраве. Има нужда от лекарска намеса той. Изостават с едно попадение многогодишните шампиони от Тера Трак Велико Търново. Ще засилят оборотите те, за да изравнат преди полувремето. Изправя се Коце Кафтанов. Няма да бъде сменен той. Тайм-аут поискан от Николай Миланов, треньор на АФК Диана Бат София. Кратка пауза. Явор Генчев е на стената. Коце Кафтанов за топката. Удар от далечина. Отбита топка от тялото. От тялото на футболист на Тера Трак. Тук Ангелов изсипва топката към наказателното поле. Коце Кафтанов получава. Попов в ръцете на Иван Христов. Ангелов добре към своят страж. Минев и далече извън терена. Петорна смяна. Поредна такава за футболистите на Тера Трак Велико Търново. Иван Христов сега към своят съотборник Николай Андреев. Постепенна атака. Явор Генчев към Любо Генчев. Много е бърз, той много е техничен. Успява да се справят защитниците на так Тишо Кънев. Браво на вратаря Минев. Тишо Кънев, много плътен удар. И Николай Атанасов чисти топката в странично хвърляне. Претенции към съдята, но не са удовлетворени те. Явор Генчев към Любо Генчев. Любо Генчев към Тишо Кънев.
Успя, оп, тук игра с ръка на Тишо Канев. Не бързат с изпълнението футболистите на Диана Абад. Искат да се разделят на полувремето с гол преднина. Черно-белите от София. Явор Генчев през центъра. Той към Николай Андреев. Задържа Андреев. Иван Христов. Греши паса Николай Андреев. Удар над градата с глава. Оу, тук вратаря Иван Христов пада с вратата, но той няма нищо. Подновява играта той. Явор Генчев го приветства да излезе напред, да се включва в атаката на зелените от Велико Търново. Тишо Канев се обръща и далече, далече извън огражденията на терена. Но топка се появява в ръцете на Минев и той ще подновява играта. Отброява му съдята от близката страна. Христо Велев стреля напред и нищо. Сега Андреев, Явор Генчев. Явор Генчев в центъра. Тишо Канев опитва да намери отново Генчев, но успя. Коце Кафтанов сега към топката. Не успява да изпревари футболиста с номер 10 Мартин Иванов. Вратаря мине високо във въздуха, лови. Мартин Иванов към Явор Генчев. Любо Генчев дали ще стреля, стреля и Минев блокира и лови топката. Страхотни намеси, страхотни намеси. Много работа през първото полувреме за вратаря Мартин Минев на Диана Бат, но отлично негово представяне. Ще последва лов удар за Диана Бат. Коце Кафтанов за топката. Добре са подредени зелените дефензивен план. Странично хвърляне. Напуска очертанието топката от крака на Мартин Иванов. Странично хвърляне в наказателното поле. Тук дали ще догони топката футболиста на Телетрак? Не, тя напуска терена. Едно, 6 минути сме дали. Две. Знам. Тишо Канев с глава към Любо Генчев. Удар на Любо Генчев и какво спасяване поредно такова за Мартин Минев. Много опитен стражът на черно-белите. Отново следва петорна смяна. Ивайло Тодоров се отправя към неговият удар. Ивайло Тодоров към своя капитан, който бе париран. Сега Спас Милушев към Ивайло Тодоров. Съотборницата е в националния отбор. Много добре се познават и взаимодействат помежду си. Сега Иван Христов, вратарят на зелените, към Ивайло Тодоров. Спас Милушев. Много е техничен той, фаулиран от Коце Кафтанов. Подава ръка Коце Кафтанов към Спас Милушев. И ще последва пряк свободен удар, малко пред центъра. Измерва стриктно крачките. Рефера от далечата страна, Теодор Фьодоров. Коце Кафтанов сам на стената за черно-белите. Спас Милушев.
удар в кракът на Коце Кафтанов и топката стига до вратаря Христов. 6 минути е продължението на първата част заради влизането на лекарският екип. Коце Кафтанов. Но то беше дадено преди може би 4. Спас Милушев напред, а сега Спас Милушев прибира топката. Паза Ивайло Димитров. Удар на Ивайло Димитров. Блокиран бе той. Спас Милушев. Намира Ивайло Тодоров. Добрин Петров стреля. Страни от вратата на Минев. Грозни гледки и жълт картон за Мартин Минев в края на първата част. Трябва да напусне играта той. Лошо, лошо, опит не е страшна. Яна Бат. Напуска играта. Илия Джоков се появява на неговото място. СВ 4639 Hyundai. Може да бъде преместен веднага, защото това е нещо стрика. Hyundai. СВ 4639. Илия Джоков бе помолен да смени своята черно-бяла фанелка с различен цвят, за да бъде различаван той като страж за отбора на Диана Бат. Не веднъж сме го виждали по терените, той да застава в кризисни ситуации за своят отбор под рамката на вратата. Да видим какво остава до края на първата част. Силно напред Илия Джоков в ръцете на Иван Христов. Той към Ивайло Тодоров. Изнася Ивайло Тодоров топката смело напред. Серия от финтове. Намира Добрин Петров. Обръща се Добрин Петров. Засуети се той и блокиран бе. Право в ръцете на Илия Джоков. Края на първата част. Сериозна битка. 0-1 резултата в полза на Диана Бат. Връщаме се обратно след почивката на срещата между Тератрак Велико Търново и Диана Бат от София. Илия Джоков продължава да е под рамката на вратата. Още около 4 минутки техният вратар Минев ще бъде извън игра заради жълтия картон, който получи през първата част. Николай Попов към Джоков. Той праща топката в преди позиции към Коце Кафтанов, но тя не достига до него. Явор Генчев изчаква се от вратар да нахуе в противниковото поле. Подава на своя брат Любо Генчев. Отново двамата братя взаимодействат. Удар от далечно разстояние на Любо Генчев и Илия Джоков избива. Същият брат Генчев ще изпълнява аговият удар. Удар извън вратата на Явор Генчев. Удар напред на Илия Джоков. Но вятърът помага топката да напусне очертанията. Удар от вратата ще последва Иван Христов. Към Николай Андреев напредва смело напред той.
Има Явор Генчев до себе си. Там Тишо Кънев. Удар на Тишо Кънев и... Това е ъгов удар в полза на Тератрак. Извършено попадение 2-1, резултата вече за Фрешфуд. Любо Генчев изпълнява корнера. Търси той брат си, но не го намира. Страничо хвърляне. Явор Генчев. Много интересни осми на финали на двата терена. Той търси Любо Генчев, но там Коце Кафтанов с глава отбива в страничо хвърляне. Изпълняват бързо зелените. Явор Генчев. Към Тишо Кънев. Дали ще може да се обърне той? Отнета е топката тук от футболистът с номер 15 от Диана Бат. Контратака тук. Иван Христов излиза, но далече. Любо Генчев е на голинята и лови топката. Преминава през центъра. Той не разбира тълстова в атакуващия вал на Тератрак. Удар от вратата. Както чувате от диктора, може би Фрешфруд от Стара Загора повеждат с още едно попадение на Лефинс от, София. Прощавайте. Жълт картон за футболист на Диана Бат, а именно Петър Христов. Напуска той терена за 5 минути. Удар от вратата, Илия Джоков подновява. Силно напред към Коце Кафтанов, но тя е излъв тъч. Явор Генчев. Към Мартин Иванов. Мартин Иванов към Явор Генчев отново. Топката е пресечена. Сега Коце Кафтанов през центъра. Оу, фаулиране тук. Той от Тишо Кънев вдига двете си ръце високо. И се извинява на него и на съдята. Истинско зрелище е тази битка. Но за сега резултатът е в полза на АФК Диана Бат. Подава му Тишо Кънев ръка и Коце Кафтанов вече е на крака, леко накуцвайки. Смяна правят футболистите на Диана Бат. Удар от далечина на номер 71 от отбора на Диана Бат, Николай Миланов. Нарушение тук е извършил номер 17, а именно Георги Антов. Петорна смяна за зелените. Ивайло Тодоров към Спас Милушев. Спас Милушев отново стопка в крака. Удар от далечина покрай вратата на Минев, току-що завърнали се на терена. Минев подновява играта. Ивайло Тодоров печели дуела във въздуха. Спас Милушев овладява. Тук Добрин Петров гардира топката. И бе фаулиран той. Спас Милушев залага. Все по-близо са до вратата на Диана Бат. Футболистите в зелено. Ивайло Тодоров там прави някакъв знак на своя капитан Илян Димитров.
ще последва заучено положение. Той тръгва към него и удар. Еглов удар. Отново Ивайло Димитров. Спас Милушев. Има удара Спас Милушев, но блокиран бе той. Странично хвърляне за отбора на Тератрак. Илян Димитров с топка в ръце. Ще изсипва ли силно топката в наказателното? Късо изпълнение към Добрин Петров. Тук много посягания към топката и до нея пръстига голмайстора Николай Атанасов. Ивайло Тодоров. И какво е изпълнение? Карцата е намален 3 на 2. Истинска мини футболна драма на двата терена. 3 на 2 за Фрешлот срещу Лев. Удар на Ивайло Тодоров, блокиран бе той от Антов. Това е 1 на 0 за Диана Бат също Каратрак. Натиск на отбор от Велико Търново. Илян Димитров задържа. Финтове, добре. Девети номер се освобождава Илян Димитров. Еглов удар печели той за своят отбор. Ивайло Тодоров ще бъде отново неговият изпълнител. Удар на Спас Милушев. И каква греда! Каква греда, драги зрители! Тук удар в главата на футболиста с номер 8 от състава на Диана Бат, Николай Попов. Пада на земята Попов. Опасни, опасни са тези влизания. Трябва да се избягват максимално. Първа напред с ръце вратаря Минев. Бита топка. Странично хвърляне и петорна смяна за гостите от София. Едно! Две! Георги Антов хвърля в ръцете на Иван Христов. Сега пък Любо Генчев. Много е техничен той и Еглов удар. Любо Генчев ще го изпълнява. Контратака сега за Диана Бат. Напредва футболистът с номер 17. И Спас Милушев се е върнал на време и избива в Еглов удар. Жълтия картон изтече. И на терена се появил Петър Христов. Същият ще изпълнява еговият удар. Задна греда. Коце Кафтанов. Ще играе ли едно на едно? Прави го той. Успява. Но там е блокиран от Явор Генчев. Странично хвърляне ще бъде изпълнено от Георги Ангелов. В ръцете на Иван Христов. Подновява играта той към десятката Мартин Иванов. Сега Явор Генчев задържа. Намира вратаря Христов, който се е озвал на центъра. Любо Генчев. Любо Генчев. Фаулиран бе тук от Георги Ангелов. Фронтално срещу вратата. Любо Генчев залага топката. Стриктно Фьодоров отброява 5 метра и поставя стената от двама души. Любо Генчев. Ще има подаване. Пас към неговия брат Явор Генчев. Удар на Явор Генчев. Тишо Канев не успява да се обърне и да стреля. Явор Генчев. Отново той. Много бързо разигравате. Тишо Канев тук пропуска да отбележи. Коце Кафтанов отнема топката. Догонван бе той от Явор Генчев. Коце Кафтанов задържа и тук Любо Генчев отнема. Обратна атака.
ударът бе отправен от Николай Андреев и блокиран. Застъпва топката, удар далечината на Мартин Иванов. И ще последва удар от вратата. Силно напред Минев. Явор Генчев овладява и подава към своят брат Любо Генчев. Тук Минев, страхотна намеса. Номер... Не знам кой точно. Там отбита топка и страничок фърляне за... Диана Бат, Явор Генчев. Много, много добра игра на вратаря Минев. Явор Генчев в центъра изчаква своите отборници да се открият. Николай Андреев към своя вратар Христов. Любо Генчев. Удари там. Удар получава в главата Мартин Минев. Да, но не е нищо сериозно. Изправя се на крака вратарят Мартин Минев. Петорна смяна бе последвана. Сега Спас Милушев с топката. Добрин Петров. Коце Кафтанов отбива топката в странично хвърляне. Близо до вратата на Минев. Спас Милушев ще изпълнява. Добрин Петров иска топката на глава. Не успява да играе. Дребничкият Коце Кафтанов отбива. Бърка подаването. Мартинов и тайм-аут в полза на Диана Бат от София. Всеки момент играта ще бъде подновена. Топката е в притежание на черно-белите. Странично хвърляне. Силно напред и там на място е Денис Мартинов. Вратаря Христов. Умело ви тук. Какъв рейд? На национала Спас Милушев. Печели единствено ъгов удар той. Ивайло Димитров, негов съотборник и в националния отбор, изпълнява и там капитанът Илян Димитров пропуска да отбележи. Спас Милушев. Ивайло Димитров към вратаря Христов. Там вратаря Минев с глава, чисти опитния страж в странично хвърляне. Тератрак ще подновят играта чрез Мартинов. Той към Спас Милушев. Тодоров. Коце Кафтанов. Не успява да стигне първи той до топката, но Ивайло Тодоров сега владее. Иван Христов. Удар и към празната врата. И далече от нея. Попада ударът на Мартин Соколчев. Ивайло Тодоров. Ивайло Тодоров задържа. Застъпва към Спас Милушев. Той, Иван Христов, вече преминава центъра. Вратарят на зелените, Спас Милушев, се обръща. Тук бе фаулиран той от Христо Велев. Пряк свободен удар в полза на зелените от Търново.
Истинска драма, уважаеми зрители. Страхотен двобой. Спас Милушев завърза своята обувка и ще изпълнява пряк свободния удар. Един футболист от чернобелите на стената. Директен обстрел и Минев успява да блокира отново. Спас Милушев бърза да изпълни. Илян Димитров към Ивайло Тодоров. Ивайло Тодоров към Илян Димитров. Коца Кафтанов е срещу него. Отново Ивайло Тодоров. Спас Милушев. Добрин Петров, дали ще успее да се обърне. Той я стреля. Задържа той. Ивайло Тодоров. Високо над вратата на Минев. Тук Любо Генчев застава на вратата, като летящ вратар. Предприемат тази техника футболистите на Тихомир Тодоров. Сега Генчев. Подава към Спас Милушев. Задържа Спас Милушев. Любо Генчев на центъра. Спас Милушев към Илян Димитров. Той подава към Ивайло Димитров. Не успява той. Добрин Петров задържа топката в терена. Удар и спасяване на Минев. Какъв матч за вратаря на АФК Диана Бат София. Странично хвърляне за Диана Бат. Христо Велев с топка в ръце. Силно напред. Петър Христов към голмайстор от първото поверение, Николай Атанасов. Топката му бе отнета. Ивайло Тодоров към Любо Генчев. Любо Генчев минава през центъра. Подава към Тихомир Кънев, но той губи топката. Там Коце Кафтанов печели странично хвърляне в полза на черно-белите. Капитан Елан Димитров напуска терена за сметка на Мартин Иванов. Минев напред. Коце Кафтанов в центъра. Задържан бе той, но няма нарушение. Задържа. Тук вече бе извършено нарушение срещу него, но току-що появи да се на зеления килим Мартин Иванов. Минути преди края на първи терен. 4 на 2. Фреш от Лефинис. Много интересно е на втори терен. Диана Бат води на шампиона на България с 1 на 0. Подновява играта Коце Кафтанов. Минев силно напред. Любо Генчев лови с ръце и поднася топката на своя брат Явор Генчев. Явор Генчев застъпва към Спас Милушев. Четирима национални състезатели имат в момента в шестицата си футболистите на Тера Трак. Много опит в тези момчета. Дали ще се умеят да изравнят и да направят матча интересен. Минев сега праща топката напред. Ивайло Тодоров с глава. Любо Генчев към Спас Милушев. Спас Милушев задържа и успява да подаде на Мартин Иванов. Там Спас Милушев. Странично фърляне в полза на АФК Диана Бат. За отбора от Стара Загора победиха 5 на 2 отбора на Лефинис. Очаква да разберем крайния изход от втори терен. Все по-интересно става. Средничо хвърляне на Ангелов. Коце Кафтанов тук не успя да играе с топката. Любо Генчев пуска топката в своите крака и напред. Много малко остава до края. Паскан Спас Милушев. Спас Милушев и отбита топка от крака на Ангелов. Ъгов удар, Спас Милушев, Ивайло Димитров, Любо Генчев. Обратно към Ивайло Димитров, Спас Милушев. Страхотна намеса отново на Минев. Ъгов удар, Спас Милушев. Странично хвърляне, прощавайте.
Ивайло Димитров. Любо Генчев. Вила Марк София срещу Фред Шур Стара Загора. Явор Генчев. Ивайло Тодоров. Любо Генчев там се е озовал. Е обезпокояван и... Ъгов удар. Любо Генчев поема топката. Оставя своята врата той. И разигра се Спас Милушев. Тук отново Любо Генчев. Какво спасяване на Минеев? Истински герой е той за своя тим. Спас Милушев, Любо Генчев. Малко наказател. Там няма кой да засече топката. Претендират за Дуспа. Футболистите на Тератрак. Нов корнер. Любо Генчев за топката. Дали ще последва заучено положение? Любо Генчев беше преоблечен, за да се различава от всички останали на терена. Изпълнява да го вие удар той. Спас Милушев. Задържа. Към Генчев. Отново Милушев. Там Ивайло Димитров. Стреля. И топката напуска очертанията на терена от гърба на Добрин Петров. Не бърза Минев да... Подновява играта, 4 минути добавено време. Тук здрави сблъсъци, чиста игра, Коце Кафтанов напред два. Влиза в противниковата поля, удар на Коце Кафтанов и тук. Е, ще последва удар от вратата, Любо Генчев. Към Ивайло Димитров. Любо Генчев. Към своя брат Генчев. Отново Любо Генчев. Летящият вратар за зелените. Ивайло Димитров. Удари, какво спасяване на Минев. Любо Генчев отново стопка в крака. Времето притиска зелените. 300 положение спасява. Удар на Ивайло Димитров. Право в краката на Минев. Той стрелява в опразнената от Любо Генчев врата. Далече от нея минава топката. Истинско зрелище на градският стадион в Свети Влас. Явор Генчев сега с топката към своя брат Любо Генчев. Ивайло Димитров. Ивайло Димитров. Ъгов удар. Удар на Ивайло Димитров далече от вратата на Минев. Печели време. Печели време вратаря на АФК Диана Бат Минев. Топката е от другата страна в краката на Любо Генчев. Ивайло Тодоров до него. Получава отново Любо Генчев. Коце Кафтанов е на вилка там. Любо Генчев. Брат му Генчев и какъв блокиран удар. Генчев изпълнява главият. Към своя брат Любо Генчев. Спас Милушев. Удар на Спас Милушев. И топката напуска очертанята от тялото на Добрин Петров. Подновява играта Минев. Към Коце Кафтанов. Той с глава. Тъчът е в полза на зеления тим. Генчев към Ивайло Тодоров. Любо Генчев. Любо Генчев. Ивайло Тодоров. Дълго подаване на футболиста с номер 11 Явор Генчев. И странично фърляне за Диана Бат.
Георги Ангелов ще подновява играта. Ивайло Тодоров стига първи до топката. Коце Кафтанов успява да избие в предни позиции. Любо Генчев. Към Спас Милушев. Застъпва той за Любо Генчев топката. Ивайло Тодоров. Спас Милушев. Удар от дистанция. Удар от вратата. Минев се усмихва. Удар напред на Минев. Коце Кафтанов нямаше шанс срещу стабилния Спас Милушев. Петър Христов тук не успява да догони топката. Ивайло Тодоров изпълнява. Спас Милушев воде. Генчев. Любо Генчев. Ивайло. Гол. Какъв гол на Номен. На Явор Генчев. Национална на България. Един на един може би в последните секунди на срещата. Един на един е резултата. Каква драма, драги зрители. Страхотно попадение на Националът на България Явор Генчев. 10 секунди до края. Каква драма. Феновете на терена са по, на трибуните са в екстаз. Връща се вратаря. Връща се вратаря Иван Христов на под рамката на вратата на Тератрак. Коце Кафтанов ще пуска центъра. Удар от дистанция и странично хвърляне. Края на първата. Края на матча е свирен. Ще последва изпълнение на Дуспи. Връщаме се след малко. Втори терен. Тератрак срещу Диана Бат. Как ще бъде решено изпълнението на Дуспи. Моля колегите, господин Димитров, Милко Димитров, организацията 5 човек от Диана Бат, 5 човек от Тератрак. И така, момчета, това, скъпи дами и господа зрители, връщаме се към Дуспите. Каква драма, буквално в последната минута беше изравнен резултата. Драмата... Драмата е непълна, минава всички критерии за... Минава всички критерии за емоция. Нека да видим сега. Първодушно за състава на Диана Бат. Георги Ангелов се наема с това изпълнение. Ангелов, да видим какво ще направи. Ангелов! Засилва се Ангелов! Удар на Ангелов! И встрани от вратата! Равенството се запазва! О, каква драма! О, каква драма! И сега Мартин Минев и Любомир Генчев. Генчев! Минев с това изпълнение. Генчев! Генчев, засила се Генчев! 1-0 за Тератрак! Джоков сега. Христов срещу него. Джоков засилва се. Джоков, удар на Джоков! Равенството е възстановено. 1-1. Пазиш го, пазиш той! Кънев, Кънев, Минев, Кънев!
Засилва се Кънев! О, какво е изпълнение тук от Кънев! 2-1! Петър Христов със следващото изпълнение. Задължително трябва да вкара. Не вкара ли тази топка? Тератрак от пътуват към четвърфиналите и ще продължат защитата. Христов! Христов срещу Христов! И Петър Христов бележен Иван Христов! Ако Милушев вкара, Тератрак продължава напред. Спас Милушев, Минев! Милушев! И Тератрак са на четвърт финал! Благодаря, че бяхте с мен, Иван Христов, и с Михаил Иванов. Разделяме се за няколко минутки. И се връщаме за следващия двубой.